Днес отбелязваме ден без загинали на пътя. Целта е в този ден да няма загинали по пътищата на нито една страна от Европа. Кампанията се организира за 8-ма година от Европейската мрежа на службите на пътна полиция Ролпол. Тазгодишното мото е «Остани жив, пази живота». Форматът е отворен, съобщават от полицията, и всеки би могъл да стане партньор и да се присъедини със свое събитие, като то трябва да бъде посветено на основната цел – да няма загинали на пътя. В Монтана полицейски екипи осъществяваха контрол по булеварди и улици с интензивен трафик и раздаваха на шофьорите информационни брошури с правила за безопасно движение по пътищата. Добър ден! Йорданова пътна полиция. Днес е 20 септември, ден без жертви на пътя. Бъдете малко по-бдителни и внимателни. Ние сме си бдителни, за разлика от други. Okay. Минете тук на обяд да видите какво става от сетофарите нагоре с чиповете.